Но след промяната с Влада Николченко, погранична ще играе само Лента. Буквално ни остави без дъх да си поемем. Да, изключително музикално поставена композиция и тя наистина се постара да направи всички акценти в изхвърленията и в елементите й. Имаше лека неточност в началото, но слабо. Ами може да бъде доволна Кристина, предполагам и щаба на Украйна, но да видим дали оценката ще стигне за финал на този уред. Но наистина направи впечатление голямата разлика в бързината и в динамиката, в музикалните акценти. Всичко бе добре точно поставено. Поставено. Да. И тя наистина се опита максимално да го изпълни, макар че на 2-3 места имаше. Да. И тя е пораснала. Със сигурност. Вече не е съвсем маничка, както когато беше в девойките, така че бъдещето е пред и пред нея. Разбира се.